След 25 години какво е доверието на българите в институциите, всяка една по-отделно, дори и църквата? Това проучване ще ви представим сега на Gallup International, заедно с Първан Симеонов и годишният сборник, който те издават. Имаме два, всъщност. В моите ръце е политическия процес и общественото мнение в България през 2014 година, годишен обзор на събитията, на изследванията, които сте правили, пък аз съм за 2013. За 2013, една година по-рано. Тук виждам протестите, които заляха страната през 2013 година. А тук виждаме институциите през 2014 година, които, между другото, през последните една-две години, можем да кажем спокойно, бяха обсъдени от протестиращи хора. Не случайно, ако забелязвате на корицата на книгата за 2013, художника на корицата Дамян Дамянов е направил един много хубав контраст между цветния протест и сивите политици. Ови, на корицата за 2014 са останали само едни сиви институции. Протест няма. Търсили сме тази закачка в корицата, но по-интересното е между кориците. Това е възстановената традиция на годишните обзори на Gallup International. Тази година, понеже се навършиха 25 години от 89-та, ние си позволихме, освен годишните данни, тонове данни, които изнасяме, да покажем и данни от 25-те години, защото ние имаме изследователска практика всеки месец повече от 2 десетилетия насам. На 10 ноември 2014 година излезе едно проучване на Gallup за това какъв процент от хората одобряват въобще и смятат, че нещо се е променило през изминалите 25 години. И ако не си спомням, тогава беше фрапиращ процента, само 1% от хората видяха нещо положително в този преход. Нека не се вглеждаме толкова в конкретното число. По-важното е, че да, попитани за периода преди 89-та, доста сериозни дялове от респондентите заявяваха положителни оценки и обратно, попитани за периода след 89-та, оценките ставаха доста разнопосочни, но най-вече негативни. Това е нещо, което се вижда из просто око. Едва ли беше необходимо нарочно изследване да го показваме, но тези изследвания са хубави като самовглеждане. Доверието в правителството. И виждаме доста правителства, между другото, с да и не са отговорите. Така ли са зададени? Това са класически въпроси, които предполагат отговори от типа да и не. Тоест човек му се налага да се определи. Това са данни от самото начало на 90-те. Всеки месец това са около 300 вълни на изследване, нещо, което само Gallup International може да покаже. Може ли само да се казва, когато те прекъсна? Виждаме да и не. Червената крива. Червената крива е не. Значи българина като цяло няма никакво доверие в правителството. На мен ми прави впечатление кривата, че е с силно изразена кулминация по времето на Жан Виденов. Кривата за не. Кривата за не достигна своите исторически най-високи нива, именно при Жан Виденов, но по-важна е другата тенденция, която Антон Хикимян току-що отбеляза. Много рядко българите са били ентусиазирани спрямо своите институции. Това ще се види, предполагаме, от следващите слайдове по отношение на доверието в парламента, по отношение на цялостните нива на оптимизъм и песимизъм в страната. Ето можете да видите, че парламентът на България винаги е бил средоточен на негативизъм. Той винаги е бил привиждан като олицетворение на онези лоши партии, които така или иначе съставляват онзи елит, който ние не обичаме и обичаме да сменяме. И виждате, че има много малко ситуации, когато оптимистите, тези, които са се доверявали, тези, които са имали одобрение към работата на парламента, са били повече. Те се броят на пръстите на едната ръка за всичките тези години, в които ние изследваме. В годините, в които обикновено чуваме политиците, че се хвалят за това, че са работили за влизането на България в Европейския съюз, дори 97-та да вземем, 2001-2009 година, тогава пък е огромна вълна на недоверие. Един от следващите слайдове, който вярвам, че ще видим, е на къде като цяло върви България. Един традиционен наш въпрос, който не казва толкова много за детайлите, но казва страшно много за нашите инстинкти като общество. От 97-ма насам, ако гледаме данните всеки месец, от онази прословута политико-икономическа криза, има като че ли само 4 момента, в които българите са били преимуществено оптимисти. Оптимистично настроен. Това е началото на мандата Костов, с който свърши тази политико-икономическа криза в 1997. Това е идването на власт на Симеон Сакскобургготски през 2001 година. Това е влизането на страната в Европейския съюз 2007 и това е идването на власт на Бойко Борисов в първия мандат 2009. Тоест от онази поврат на 1997 насам, само 4 пъти зеленото е било повече от червеното. А сега каква е ситуацията, между другото? Сега можете да видите в края на графиката. Сега ситуацията е, бих казал, стандартна. Всяка нова власт, както видяхте и на предходните графики, действа ободряващо. Действа като рестарт на обществения оптимизъм, надежда, на доверието в институциите. Обикновено компромисно съставени
представените правителства имат по-малък начален запас на доверие. Пак е Бойко Борисов. Ентусиазм обаче липсва. Само че българският избирател десетилетия наред търси новото. Той търси не другия по терена, а новия по политическия терен и винаги е склонен да дава свръхочаквания, както виждате в тези пикови моменти на месиански избори. Сега това, което се наблюдава, е плаха надежда и стабилизация. Казваш, ободряващо действа всеки един нов избор, всяко едно ново управление, но то е като да си купиш нещо ново, ободряващо, само че ако си купил некачествен продукт, той няма да издържи много дълго време. Така че ще се нагледаме на още червени криви. Най-вероятно ще се нагледаме на още червени криви. Вижте, общественото съзнание в България, но не само в България, и в едни от най-успешните страни по света е винаги понякога инерционно скептично. То винаги иска още... То понякога е намусено, а в нашия българския случай съвсем справо. Съгласете се, този политически елит не събужда кой знае какво вдъхновение. Добре, нещо друго се... Да говорим за доверието в банките. Любопитно ми е. Особено сега, след ситуацията в Гърция, отново започна можем да да покажем графика и за това. Държа да напомня, тези графики показваме, защото те са включени в този годишен обзор на Gallup International, който от тези дни вече е в книжарниците. Това, което виждате, е, че доверието в банковата система се е движило на едни сравнително спокойни, бих казал, високи нива. Нека не ви притеснява и тук червената крива. Това е общия случай, това е оптимистичният случай. Тук виждаме една захапка в края на графика. Тази захапка обаче не е продължила да се разтваря. Това е оптимистичното, че този момент на повишена тревога миналото лято не премина в масова паника. Публиката до този момент реагира мъдро. Да, без съмнение тревогата е повишена, но паника няма. Дай Боже да продължи да е така. Имало ли подобна захапка, подобно разминаване в доверие и недоверие през 90-те години? 96-та и 7, например? Като видяхте предходните графики, където захапката се отваряше страшно много към червения полюс, така изглеждаха нещата и през 96-та, 7. Но нека не ви плаши това, че червеното тук-там е по-високо от зеленото. Това е оптимистичният вариант. Обикновено недоверието в публични фигури, в публични институции винаги е решително по-голямо от доверието. Там, където те се движат на сходни нива, е вече оптимизъм. Както беше преди малко с парламента и с правителствата. Да, това е стандартният случай. Това е стандартният случай, преобладаващо неодобрение. И на финала, понеже говорим за доверие в институциите, говорим за властта, говорим за официалните лица, които управляват тази държава. Къде стои църквата обаче? Подбрали сме не случайно графики от тази книга, които да покажат нещо за политиката, нещо за икономиката и нещо за духовната сфера. Можете да видите, че тук, например, изборът на нов патриарх през 2013 година е свързан с повишаване на авторитета на църквата. Давам произволен пример с тази графика, защото тя показва долу-горе как ние като общество възприемаме промените. Онези от вашите зрители, които искат да научат повече, може да погледнат книгата. Там, впрочем, се съдържат и данните от 2014, всички наши изследвания, включително и онзи прословут Exit Poll, с който ние много се гордеем. Exit Poll, който ние правихме в партньорски отношения с BTV. Това е, по всеобщо признание, една от най-големите гордости на Gallup International, изследванията в изборния ден. Радвам се, че имахме възможност години наред да работим заедно с BTV в тези изследвания. В случая 2014 имахме 2 избора най-малкото. Да, и за това в книгата са посочени подробните електорални профили, които всеки един читател може да разгледа и да разбере каква е изборната физиономия на всяка една от партиите. Книгата, между другото, е добра и като справочник, и като учебника, бих казал, и като историческо четиво. Това е една спешна история на всичко случило се през 2014 и през 2013. Правите ли си ваше проучване, кой от политиците губи най-много доверие, кой печели най-много доверие? Защото 2013 сивите политици, които виждам в дъното на книгата, са Местан, Кунева, Станишев, Волен Сидоров, Радан Кънев, Бойко, разбира се, Борисов, Валери Симеонов и Бареков. Някои от тях вече не са толкова много активни в политическата игра. Кой от тях загуби, кой спечели най-много? До този момент можем да кажем следното, и това се вижда от нашите ежемесечни данни. Печелят в обществените очи тези, които останаха във властова позиция. По навик, ако щете по инерция, ако щете конформистки, общественото съзнание продължава да подкрепя останалите на власт. Тези, които останаха извън властта, преживяват тежките си дни с едно постоянно изключение. Това е ДПС. Това е постоянна величина, даже постепенно нарастваща величина на българския политически процес. Ако трябва да бъдем до край детайлни, една от новините през отминаващата година, това е факта, че националистическа формация на практика е част от управлението. Такова нещо в чистия вид не беше виждано до този момент. Ако говорим за чист вид национализъм. Добре, каза, че доверието или по-скоро търпението на народа е като брашнян чувал, нали, трупаш го до безкрай, няма нищо вътре, но излиза прах и пушек и димилка. Търпението изчерпали ли се тези 25 години? Не бих казал, че търпението се е изчерпало. Напротив, през тези 25 години сме живели в едни амплитуди на
свръхочаквания и на апатия. Едни досадно повтарящи се пикове на надежди и по-стръмни или по-плавни разочарования. Тази цикличност говори не особено добре за нас като общество, защото означава, че повтаряме стари грешки. Но аз смятам, че ние не бива да бъдем свръхвзискателни към себе си. Ако погледнем западните общества или южните или югоизточните общества, те също се опияняват твърде често от популистки послания и се склонни да се предоверяват на лесни решения и добре изглеждащи политици. Виждаме го в Гърция, сега нагледно. Например. Добре, благодарим ви за това обобщение. Интересни данни за доверието в институциите, за доверието в банките и за доверието в църквата, която, между другото, също като че ли започва да отстъпва като стожер. Духовен стожер. Хубавото при църквата е, че в последните години тя увеличи своя обществен авторитет. Да се надяваме, че това ще се случи и с другите институции. Благодаря ви. Първан Симеонов, гост в студиото на тази сутрин.